Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на ИТН, вече е в студиото. Здравейте и добре дошли, господин Йорданов. Коя е една с темата на деня за вас? Намерението за безплатно образование или острите реплики в триъгълника на властта? Намерението за безплатно образование е възстановяване. Нещо, което така си беше. Аз, когато бях студент, образованието си беше безплатно. След 89-та година. Така че тук проблема е много по-голям, не ми се влиза в тая тема, защото в случая звучи като така лек див популизъм с елементи на безсмисленост, защото има прекалено много университети в България, има повече места за студенти, отколкото реално завършват, следствие на което стойността на образованието е изключително ниско, нивото е ниско, цялата поръчна схема парите да следват ученика още от началното училище довежда до това, че няма високи изисквания, никой не си маха учениците, защото те вървят с пари. Не се търси качество. Така че това е поредната безсмислена дейност, която развива сегашния кабинет. Това ниско качество, за което казвате, отразява ли се на политиката, на политиците? Какво е качеството на политиката? И тези, които са в парламента, по-голямата част от тях са завършили доста преди това, преди тези неща се случат. Отразява се на обществото. Тя политиката се върви и с обществото и се отразява до толкова, доколкото подобен тип хора в страната, защото образователното ниво е доста по-ниско и то по всякакви показатели. Така, нали, това не е някаква тайна. И по този начин хора, когато правят неинформиран избор, тъй като не могат да направят достатъчно информиран избор, по ред причини, включително започнали с лошото образование, довежда до подобни неща в политиката, каквито наблюдаваме в момента. Няма нещо по, как да кажа, това са естествени процеси, за съжаление, негативни. Много неща трябва да се променят, за да обърнем тенденцията. Както си върви политиката, господин Йорданов, чухте ли днес президента? Той казва, че появата на реална политическа алтернатива е неизбежна. И това си е мнение на господин Радев. Той има право да, като президент, да казва всякакви изказвания, включително след края на мандата си би могъл да оглави политическа партия. Нали? Сега тук в кръга на шегата, надявам се, следващия му опит да е по-успешен от първите два, защото първият опит с Кирил Есен беше трогателно нещастен за цялата държава. Още сръбваме по парата на тия двамата, които управляват, а той ги лансира. После господин Янев се появи неясно защо безсмислено в политическото пространство. Може би третия му опит, пак казвам, в кръга на шегата, ще бъде по-успешен. Иначе той има право да, като гражданин, след като не е президент, да постъпи както иска. Никой не може да бъде забранено. Така ли го разчитате вие като негов политически проект, а не като проект, който ще запълни една ниша, която се е отворила в момента? Ме вижте, то празни ниши не... пространството не търпи, този процес не търпи. Ако има отворена ниша, ще се появи политически пред, който ще е запълни, може би. Има ли може такъв? И да не се появи. Ми не знам това. Има ли не такава ниша в момента? Не на президента. В момента имаме по-скоро криза на доверието и изключително лошо управление. Говоря за управляващата сглобка. Безпринципно, неморално, крадливо, нагло поведение, вредно за страната, така че се създава политическа криза постоянно. Те управляват слоя на политическа криза. Цинично и нагло. Така че то, дали ще се появи нов проект или опозиционните партии на следващите избори ще имат много по-добър резултат, което е логично, предстои да видим. Оттам татка другото е, как да кажа, умозаключение, за да се намираме на разговор в Ганкиното кафе. Ако отново говорим за президента, вие с него имате почти еднакви позиции по отношение на няколко теми. Те са големи теми за промените в Конституцията, за избора на последните двама конституционни съдии, по отношението към управляващите, защото той също е много критичен. Означава ли това, че се формира, как да кажем, един предизборно, преди европейските избори, един фронт, който се подрежда около президента или около някакви опозиционни говорения и партии? Не бих казал. По-скоро има една група нормални хора, включително в политическите партии, в случая и президентството, и господин Радев, и изглобката. То е естествено, когато имаш толкова неморално и крадливо управление, опозиционното говорене да се припокрива. Промените в Конституцията бяха на ръба на законността. Не случайно има заведени искове в Конституционния съд, ще видим какво ще направят. Така че то съвсем естествено се говори по този начин. Всеки един нормален човек, извинявайте, по тази логика включете в този фронт всички юридически организации, които казах, че тия промени в Конституцията за нищо не стават. Включете включително и Венецианската комисия по случая евроизборите,
която също обяви, че промените, които предложиха и след това приеха, за нищо не става. И като контрапункт има едно мнозинство, което в парламента, управляващо мнозинство, и ДПС гласува заедно с тях, евроатлантическо мнозинство, което приема решения. Само ще ви помоля да не им казвате евроатлантическо мнозинство. Те така защото, се определят. Да, естествено, те могат да се определят и като евромарсианско. Това а не е вие как ги определяте? Като едно крадливо мнозинство. Евроатлантизма им е прикритие на малката срамотийка, която притежават. По общата, най-малкото няма вътре. Аз не съм видял антиевропейска партия в парламента. Нито има такъв народ с такива. Ако не се погледнат програмните документи и поведението и гласуванията ни, включително БСП не са такива. БСП не са заявяли, че трябва да се излезе от Европейския съюз или от НАТО. Включително Възраждане, каквото и да им лепят, ако човек види какво точно казват, те не казват излизане от Европейския съюз и НАТО. Възраждане говорят. Предоговаряне. То ще има естествено предоговаряне вътре на балансите в Европейския парламент след евроизборите. Те затова са толкова важни тези евроизбори, да влезе малко нормалност. Защото аз съм убеден, че с политически етикет консервативни партии, така както ги наричат, т.е. партии на здравия разум, ще имат, как да кажа, ще имат доста голяма такава вълна на здравия разум в следващия Европарламент. Затова тази либерална част пищи предварително, защото усеща, че се отива. Кажете вие къде се намирате по отношение на европейските избори? Как се явява ИТН? С отделна листа, в обща естествено, листа? Не. Към кое политическо семейство сте вие? ИТН ще се яви с самостоятелна листа и нашите евродепутати, двама или трима или колкото там успеем да вкараме, ще бъдат в семейството на консервативните партии. Защото там е здравият разум. Крайно време е в Европейския съюз да се спре тая линия на активна, ако щете, и гей пропаганда, която просто почва да минава нормалните граници на човешкото общуване. Трябва да се озъпти тази зелена сделка, която освен че води до икономически колапс, до нищо полезно не е довела. Унищожава икономиката на цели държави и това включително и българската, защото под маската на зелена сделка ще закрият около 30 000 семейства в Маришкия басейн, за да може шепа самообявили се за евроатлантици да се построят собствените фотоволтаици, които няма да подобрят енергийната система, но за сметка това ще ги направят милиардери. Ето това. Добре, и какво може е да решението приключи според вас, господин Юрзнов? Вие сте в парламента, вие задавате въпроси, вие гласувате текстове. Ние гласуваме, но сме малко. Въпроси задаваме точно така и ролята на опозицията, включително Има такъв народ, е да прави публично всичките тези безсмислени и вредни неща, които предлага сега управляващата сглобка и да посочва защо го правят. Сглобката е сглобена само на тема пари и на тема страх от Магницки. Един е в Магницки, другия го страх да не го вкарат в Магницки. Добре. Забележете как се сглобили. А цялата мантра за зелена енергия в България опира до 4-5 фирми, около Продължаваме промяната. Вътре най-малките пари, които са предвидени, са 300 милиона. Сега, като говорите всичко това и се връщате една година, две години назад, не съжалявате ли, че вие не успяхте да формирате правителство и да управлявате така, както вие смятате, че трябва да се управлява? Като че ли вие имате най-голям грях към избирателите? Ето това е, да речем, теза, лансирана от кръга Капитал, Дневник, Офнюс. Защо? Защо сега смятате, сега, че, сте журналист. Това е теза, която е лансирана точно от определени така, кръгове? Ще ви това е въпрос, един въпрос, който може да зададе всеки един избирател. Да, защо знам, но не направихте това е теза, която се наложи и хората я повтарят абсолютно автоматично, включително и вие в момента. Хайде сега си спомня, защото предполагам, че може да си спомните какво беше преди година и половина, когато ние бяхме с 67 депутата, ако не се лъжа. Отправихме покана да направим, да получим подкрепа от Демократична България, БСП и Изправи се, ние идваме мутри вън или там, както се казва. Така ли беше? Водихме разговори с тях публични, след което правихме брифинги след всяка една среща и те и ние след всяка една такава среща казахме, че сме на един акъл, че имаме ясни цели, разбрали сме се какво ще постигнем. Просто искам да си проверите и ми кажете така ли беше. В един момент Христо Иванов излезе, защото получихме, как да кажа, информация какво смята да правят през плана за възстановяване устойчив от сектора енергетика. Казахме, че това няма да се случи. Следващия ден излезе Христо Иванов и взе да говори за дълга ръка на ДПС. Така че ние не сме могли да направим правителство, а те отказаха да има такова правителство. Тоест, вие отказахте да това направите компромис по определена тема, естествено, за да може да бъде направено правителство. Естествено, че отказахме за сметка на това. Тези, които лансираха тези, че ние сме виновни, защото те не са ни подкрепили,
В момента направиха не компромис, ме не знам какво се съберат с ГЕРБ и ДПС. И къде е дългата ръка на ДПС, питам аз Христо Иванов, който най-вероятно е седнал върху нея. Добре, кажете, и кое за вас е по-доброто решение? Сегашното управление или това, което вие можехте да направите, ако бяхте направили компромис? Госпожо, как да го направим, като нямаме подкрепа? Никой не може да направи правителство с 67 депутата. В онази ситуация, след като... Очевидно може, виждаме сега. Да, да, тогава опцията беше същата. Да направим правителство на мнозинството, подкрепено от ГЕРБ и ДПС. Аз продължавам да смятам, че това е по-правилното, да не, че не трябваше да го направим. Понеже говорите, защото за... виждате в момента какво се случва. Делян Пеевски прави ПП и ДБ на Създърма, той им нарежда какво да правят. И те изпълняват в унизителна наведена позиция. Защо ние трябва да направим това? Това добро ли е за страната? Не, не е. Трябваше ли преди две години, след като хората протестираха по улиците, ние да направим правителство с ГЕРБ и ДПС? Не, няма да го направим. Напротив, това е достойно за уважение. И всеки, който казва обратното, си е плюл в физиономията, както и направиха. Асен Василев преди има няма 6 месеца по телевизията твърдеше в другата телевизия в BTV, как те никога няма да направят коалиция на кражбата с ГЕРБ и ДПС. Къде е сега Асен Василев? В коалиция на кражбата с ГЕРБ и ДПС? Христо Иванов, който щял да прави санитарен кордон между ДПС и Делян Пеевски. Къде е Христо Иванов? Покорен в кабинета на Делян Пеевски. Извиняйте, ние подобно унижение няма да се причиним, защото хората не те изпращат там, за да бъдеш вентилатор и момиче на повикване. Кажете, ротацията сега трябва ли да промени кабинета и ще го промени ли и въобще как трябва да се случи, за да може да се решат основните проблеми, които стоят пред държавата? Ротацията трябва да приключи с оставка на това правителство още по време на ротацията и несъставяне на ново в тази сглобка. Ето това трябва да се случи, за да се решат проблемите в страната. Другото е имитация на решение и крадене на публични средства. Добре. А как трябва да се случи? Смяната в регулаторите. Кои са позициите, за които апетитите ще са най-много? То няма регулатор, за който да няма апетити, а както виждате, начина по който се вкарват хора в регулаторни органи е брутален. Той не е на ниво експертиза на съответния кандидат и отговаряли за съответната позиция, както и не се търси широко политическо представителство в съответния регулатор. Има директна договорка, предварителна, между ГЕРБ, ДПС, ППДБ. В здравната каса така се избраха двама човека и двама се оказаха толкова некадърни, че ги принудиха сами да подадат оставка. Но не знам дали ви прави впечатление, те продължават да изпълняват длъжността си. Те подадоха оставка и на година продължава да работи като шеф на здравна каса, другия като заместник. В Конституционния съд по-директни политически назначения. Да, ето ви попълване на регулатори по този същия начин. Кажете, понеже много са позициите решения в регулаторите, изброени, някой ги изброи, че са 80 и над 80 позициите. Вие ще имате ли кандидатури? Много зависи това какъв ще е подхода. Ако ще са на предварителни говорки между ГЕРБ, ДПС и ПП, няма никакъв смисъл да се вадят кандидатури. Има регулатори, в които логиката е дори, че опозицията би трябвало да има мнозинство. Ето да речем, ще ви дам един лесен пример с комисията за контрол на СРС-тата, която е вътре в парламент. Във всички европейски държави, за които евроатлантическото мнозинство приказва, там мнозинство и тези комисии се контролират от опозицията, именно защото тези, които са на власт, на тяхно пряко подчинение са всички силови органи, включително тия, дето подслушват. И съответно опозицията би трябвало да мога да контролира този процес, за да няма политическо дребестване. Тук нашите какво направиха? Изолираха опозицията на цяло и брутално. Така че ако такъв ще е подходът в другите регулатори, то е безсмислено се вадят хора. И това не са евроатлантици, това са нещо близко между тоталитаризъм и... Добре, и какво автокрация предлагате вие? Какво правите вие? Ние казвате го това, констатирате, да, говорите. Точно и така. Какъв е вашия подход? Точно това е нашия подход. Ние го казваме, осветяваме го, обясняваме го, когато ни поканят в някоя телевизия. И когато дойдат следващите избори, когато и да са те, хората ще имат по-информиран избор и ще гласуват така, както преценят. Кой ще води вашата листа за евродепутати? Кой определили трябва сте го вече? Кой, да, определили кой сме. Кой трябва да води вашата листа? Достатъчно качествен човек, но кой ще бъде той? Тези неща се казват, когато е необходимия момент. А имате ли вече имена? Обсъдени ли са? Получили ли сте съгласието? Вижте сега, всяка една партия трябва да е готова да се яви на избори утре сутринта, каквито и да са те.
Тоест, тези неща трябва да са ясни предварително и човек и една политическа сила да е наясно, защото иначе изглежда нелепо. И да сте го проверили човека, да не се окаже, че ще сгрешите, защото минахме... се опарихте няколко пъти. Да, след голямото чистилище, което минахме, от тогава до сега не сме имали... Как да кажа, слава Богу, всички, които не трябваше да бъдат при нас, вече не са при нас, защото напуснаха сами. Именно защото не играхме по тая свирка, назначаваме хора някъде, договаряме се с други, правим правителство на малцинството, подкрепено от ГЕРБ и ДПС с цел политически и финансови облаги. Не ли се сещате, че като се разделяте с определени хора, губите и техните персонални привърженици и по този начин намалявате и хората, които ще гласуват че, за вас? Не мисля, че хората, които не напуснаха, вече имат персонални привърженици. Още повече една част от тях се пробваха и мога да ви кажа колко са им персоналните привърженици по райони. Така че плюсовете са несъизмеримо много, отколкото минусите. Напротив, ние сме много по-добре организирани, много по-добре структурирани, с много повече доверие помежду си, защото минахме през тежък период и тези, които останаха и които идват, знаят защо са там, а не са дошли там, за да станат някакви в някои регулатори или да изкарат някой лев през договорки с партньори, които не бива добре, да правят. Добре, ще видим как ще попълните регулаторите сега в парламента. Аз много ви благодаря за този разговор в нашия ефир. Аз ви благодаря и ще ви помоля журналистите да не пропускате и теми като срещата на Кирил Петков с в кафенето на Хотел България, както и Чаталджи Гейт на Асен Василев. А вие попитахте ли го Кирил Петков в парламента, защото се виждате там с него? Достатъчно. Попитахте ли го какво си е говорил с този бизнесмен, за който казвате, че този въпрос трябва да задавате журналистите. Аз да го попитам, ще остане между мен и него. Вие трябва да питате. Така както когато Цветан Цветанов си купи 7 апартамента, продаде 20, купи един с асансьор и журналистите бяха пред сградата, му снимат асансьора. Защо не отидете на Чаталджи да питате госпожа 7% на винетки, защо е купила този случай апартаменти от Асен и от Лорен. Е детайлно обяснен в новините на БНТ, господин Йорданов. Госпожо, разследвания. Това правиха журналистите преди. Прокуратурата. В новините се казва нещо. Не, има един термин, който се казва журналистическо разследване. Отиваш и питаш. И ние го правим в нашите новини. И показваме... Позволете ме да поспоря. В новините казвате информация, не е разследвания. Има добре, си журналистически разследвания в отделна предаване. Всеки има право на мнение, зрителите ни са арбитрите. Но Спас Русев, дет се вика, беше... А Кирил се водеше записки. Интересно какво се е водил на записките. Благодаря ви. Надявам се вие да ни кажете, след като го попитате в парламент. Аз да ви кажа какви записки се е водил Кирил Петков с Спас Русев. Не. Да го попитате какви записки се и да дойде да ви кажа. Благодаря ви много. Добре, за това участие. Така работи БНТ. Няма не, напротив. Когато дойдете следващия път, ще кажете вижте, какво работата сте на журналистите е да ходят да задават въпрос. Няма проблем, аз ще го ние попитам. Ние също задаваме въпроси, но господин Йорданов. Да питам когато аз да дойде, господин да кажа, Петков дойде в нашото студио, аз лично ще го попитам, просто. Обещавам ви. Благодаря ви много. Yes. Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ.